Освен, че със сигурност пропуска гостуването в Прищина, Барнс няма да играе в двубой от Националната баскетболна лига срещу Спартак Плевен. Вчера Барнс премина преглед с ядрено магнитен резонанс, който показва, че баскетболиста ще се нуждае от време за възстановяване. Под въпрос за матча и продължаващия да се възстановява от травма Тенчо Тенчев. Баскетболистите на Бероя пристигнаха тази сутрин в Косовската столица Прищина. Утре вечер там отбора ще се изправи срещу местния сега във втората среща от полуфиналите на Балканската лига. Първият двобой преди седмица в Стара Загора завърши с успех за сега с 14 точки разлика.